ляв 5 минус къс, S6 къс, спирай за ляв 2 плюс 2. Ляв 5 минус къс, S6 къс, спирай за ляв 2 плюс 2. S6 къс, спирай за ляв 2 плюс 2. Ляв 2 плюс 2, 100. Десен 5 минус къс, веднага ляв 4 плюс къс, бърз. Ляв 4 плюс къс, бърз, 200. Десен 4 плюс, 4 минус, S4 плюс къс. Десен 4 плюс, 4 минус, S4 плюс къс. S4 плюс къс, S4 плюс къс, 200. Десен 5 плюс къс, 5 плюс къс. Веднага ляв 6 къс, S5 минус къс, 6 къс. Ляв 6 къс, S5 минус къс, 6 къс. S5 минус къс, 6 къс. 300. 300. Ляв 5 минус къс. Ляв 5 минус къс, 200. Ляв 5 минус къс, 200. Ляв 6 къс, 200. Десен 5 плюс къс, 50. Ляв 5 плюс къс, S6 къс, спирай за шикан, десен. Ляв 5 плюс къс, S6 къс, спирай за шикан, десен. S6 къс, спирай за шикан, десен. Шикан, десен, 100. Ляв 4 плюс къс, веднага десен 6 къс. Ляв 4 плюс къс, веднага десен 6 къс. Десен 6 къс, 200. Десен 6 къс, S6 къс, спирай за десен 3 къс. S6 къс, спирай за десен 3 къс. Десен 3 къс, веднага ляв 4 плюс. Ляв 4 плюс, ляв 4 плюс, веднага десен 5 минус. Десен 5 минус, 200. Ляв 5 плюс къс, S5 плюс къс, 100. Ляв 5 плюс къс, 100. Десен 4 плюс къс, бърз сечи, спирай за шикан ляв. Десен 4 плюс къс, бърз сечи, спирай за шикан ляв. Шикан ляв, 50. Десен 4 плюс къс, десен 4 плюс къс, отвори за десен 2 плюс. Десен 2 плюс, веднага ляв 5 минус къс. Ляв 5 минус къс, 100. Ляв 2 плюс. Ляв 2 плюс, 100. Ляв 6 къс, веднага десен 5 плюс къс, в 5 плюс къс, S6 минус къс. Десен 5 плюс къс, в 5 плюс къс, S6 минус къс. S6 минус къс, 200. Десен 4 плюс къс, 100. Десен 4 плюс къс, 100. Шикана. Шикана, 100. Майка ти. Ляв 44 плюс къс, широк в 6. 200. Ляв 44 плюс къс, широк в 6. 200. Ляв 4 минус къс, 50, десен 4 къс. Ляв 4 минус къс, 50. Десен 4 къс, 100. Десен 4 къс, 100. Десен 6 минус къс, 200. Ляв 4 плюс къс, бърз, 200. Ляв 4 плюс къс, бърз, 200. На превала ляв 6 къс, веднага десен 5 минус къс. Десен 5 минус къс, 200. Финал. Що изгасна дъскова, бе?